Левски привлече национала на Казахстан Еркебулан Сейдахмет. Нападателят ще играе при сините под наем до края на календарната година. 19-годишният офанзивен футболист е роден на 4 февруари 2000-та година и е един от най-обещаващите млади играчи на Казахстан. През 2017 година той играе за Тарас, след което преминава в първодивизионния руски тим Уфа. Здравствуй, как те и тебя чувстваш? Здравей, подписа с Левски. Как се чувстваш? Много съм щастлив, че подписах с клуба. Знам, че Левски е най-популярният клуб в България. Много известни футболисти са играли с синята фанелка и за мен ще е чест да играя за Левски. Ти си много млад. На каква позиция играеш? Кои позиции те занимаваш? На 19 години съм и играя като нападател, но мога да играя и по фланга. Ако се наложи, ще играя като защитник. Говори ли вече с треньора на Левски Георги? Дерменджиев. Да, имах специална среща с него и всичко е наред. Разкажи ни малко повече за твоята кариера. Започнах да играя в родния си град Тарас, Казахстан. След това преминах в руската премиер лига в Уфа, а от днес вече съм в Левски. Накрая какво ще кажеш на феновете? Знам, че привържениците на Левски са много темпераментни. София е футболен град, искам с моите съотборници да ги радваме, да побеждаваме във всеки матч и естествено да вкарам много голове. Каква е твоята цел с сините? Единствената ми цел и тази на моите съотборници е шампионската титла. Само Левски.